500 души изгледаха от трибуните на градския стадион контролата, която беше и първа за нашият отбор преди началото на новия полусезон. Преди началото на срещата играчите на Партизан излъчиха своя нов капитан Цветан Петров. Той ще наследи капитанската лента от преминалия именно във врачанския Ботев бивш капитан Дилян Димитров. За втори капитан на тима бе избран Галин Великов. Гостите вкараха и двете си попадения през първата част на матча, когато се разписаха Румен Рангелов и Тихомир Найденов. Първото попадение в червенобрежката врата бе отбелязано от пряк свободен удар, а след грешка на защитата на Партизан, Найденов кара отблизо за 2-0. Домакините също имаха своите шансове, като създадоха няколко опасни положения пред вратата на Ботев. През втората част гол за Партизан бе отменен заради засада, а на два пъти топката срещна гредите на вратата, пазена от Митев. В близките дни Партизан ще играе нови 4 контроли. В сряда на 6 февруари от 14 часа на градския стадион в Червен бряг футболистите на Илиян Здравков ще се изправят срещу тима на Стургозия Плевен. В събота отново в Червен бряг ще гостува отборът на Мизия Кнежа. Следващата сряда на 13 февруари Партизан ще гостува в Мездра, където ще играе с отбора на Зверино, а 3 дни по-късно в събота на 16 февруари ще върне визитата на тима на Мизия 2005 град Кнежа. Часовете на последните 3 контроли ще бъдат уточнени на по-късен етап.